Уважаеми зрители, сега ще гледаме новото убийствено творение на Миролюба Бенатова. Аз казах 187 трупа гарнири с Миролюба, ама те са поднесени от Миролюба. Де-факто, смея се по най-идиотския начин, Мира, извинявай. Само още веднъж да добавя. Първи научихте от нас, благодарение на новинарите на Нова, че в 7 се гледайте видео и картина от първия арест за разпространение на слухове за събаряне на една банка. Кажи ми, наистина вчера като гледах готовия репортаж, идваше ми, не знам какво да направя. Наистина е ужасяваща картина. Аз такова нещо не съм гледал от години. Кажи ми как стигна до тая тема и до тая морга и до тая смертелна камера, където как не си повърнала, не знам. Извинявай, че... Ами трудно в интерес на истината, но не това е най-важното. Всъщност стигнах до темата за това, че има близо 200 души, които близките им не искат да погребат, и те са една дупка в закона, тъй като имат живи роднини. И когато имаш живи роднини, не подлежиш на социално погребение и оставаш ничий. Държавата няма разписана нормативна уредба за такива изоставени мъртъвци и всъщност те се трупат с годините, в случая 10 години, вече са натрупани някъде, може би даже над 200 общо от Александровска и Пирогов. Оказва се, че моргите са ударили тавана в буквалния смисъл, защото всъщност там тези хора са натрупани не един до друг, а един върху друг. Кажи ми, как мирише смъртта в буквалния смисъл? Ами, за мен непоносимо. Но има хора, които работят там и са свикнали с тази миризма, защото може би това е единствения начин. Но по-страшното е, че има такива места, които аз това го казах тогава на единия съдебен лекар. На мен това ми прилича на снимка от Холокоста. Аз тези неща съм ги виждала само на снимки и т.е. някакви ужасни места. Та стигнах до тази тема, защото лекари, съдебни медици, патоанатоми от Пирогов и от Александровска са сигнализирали в Столична община за това, че техните морги преливат. И че държавата по някакъв начин трябва да вземе отношение, защото това, освен че са ни затрупани една върху друга човешки съдби, това е една биологична бомба за всички ни. За тези писма научих от пресата. Информация беше публикувана така вкратце в един вестник. И аз реших да тръгна по стъпките на това писмо. Да видя за какво става въпрос и разбрах, че всъщност има неща, които разстройват и съдебните медици, и патоанатомите. Остави ни нас. Ние да речем, че сме външни лица, шокираме се, но... Хората ще те видят все едно, че влизаш в какво беше там, гръмналата електроцентрала в Фукушима или в Украйна, цялата... С маска и с калцуни на краката, по принцип и с престилка, така се влиза в болница. Само, че аз не влязох така, за да не заразя аз с някакъв вирус. Труповете няма с какво ги заразиш. Околната среда, за да не бъда по някакъв начин аз заразена. Така обаче ми казаха да се облека. Аз надали щях да реша по свое желание. Въпросът е, че ние сме много различни с шефа на съдебна медицина в Александровска, който си е така, нали... Както и така наречения и препаратора, той не е така наречен. Препаратор са тези хора, които внасят и изнасят мъртвите тела. Те си бяха естествено като у дома си. За човек, който не работи на това място и според мен има така относително нормална психика, това е ужасно. Ужасно място. Ужасно е да видиш, че живееш в държава, в която е нормално и допуснато мъртъвци, независимо по каква причина, да са натрупани един върху друг и да седат с метални табелки като изхвърлени хора. Аз видях едно сметище за хора и наистина най-страшното е, че тези хора имат живи роднини. Те не са клошари, не са бездомници, не са изоставени от... Просто така се е случило да останат сами. Те имат живи роднини. И гледаме сега от тук нататък твоя разказ, който наистина е убийствен във всякакъв смисъл. Би преносен пък и буквален. Гледайте, наистина е нещо по-картително и ужасяващо. Това е най-тъжният гробищен парцел в София. Служебния.
Тук се намира място за починалите, които няма кой да изпрати, или за регистрираните бедни, към които държавата има ангажимент да плати 150 лева за ковчег, гроб и дървен кръст. Парцела на отхвърлените изглежда като място за наказание и като огледало за живите. Това са парцелите, в които се извършват социалните погребения. Това са погребения на хора без близки, социално слаби, без роднини. Столична община се ангажирала и извършва този вид погребения. След години са потърсили на мястото на тези дървени кръстове, който някой колега, защото те близки нямат, така е преценила, поставил тези паметници и тези плочи. Виждате на тези два парцела. Ето това са хората след години, които някой се сетил, че е имал такъв познат колега, починал. Всичко останало, за съжаление, си остава така в забвение и забрава. Парцел 63 е за служебно погребение. Това е парцелната книга, която ги записваме. От 2008 са последните. 2009 имаме, ето. 2009, ето. Милка, 2002, 2007, Бебе. Виждате? Предимно след обяд ги погребаме след другите погребения и докарваме ги тук един по един. Гробарите ги зариват съвестно, както виждате. Няма така разхвърлено, няма такова. След всеко погребение слага и кръста, да се знае кой е. Там по една бележка се гледа, за да може да се знае кой, къде е, какво е. Тъжна работа. Много тъжна работа, да. Единствените присъстващи са гробарите. Са гробарите, да. Някой път на вас дожалява ли ви нищо? Значи не само на мен, и на самите гробари. Някой път гледат го по списъка, пише 25 годишен. И на самия гробар вика, виж колко е млад. Вие какво мислите, че гробарите са безчувствени ли? И те са хора, и те имат деца, имат особено кога дете, много им е тежко и на тях. Се чувстват млад човек, няма ли майка, няма ли баща, няма ли брат. Сега не може да създаваш деца, изучваш и с такова и в последния момент, последния път, никой да не те изпрати. Вие как го асимилирате като журналист? В последно време се зачистиха тия приятели от дома, където е бил, примерно, старческия дом, идват, там са били в една стая. Те възрастни хора с по-друг морал. Додат бабичките, едва там ходят. Приятелът ми беше в една стая. Бяхме, може ли да видим, може ли да изпратиме. Близки приятели, ама не и роднини. Роднини не, да. Повече приятели. Повече приятели. А знаете ли, че има хора, които даже и не могат и служебно да ги погребат? Смисъл? Ами в смисъл, че сега се оплакват от няколко болници, че има хора, които близките им не искат да ги погребат. Те не се водят социално слабо. Гневат се боговете. Точно така. В общи линии до там сме се докарали, че и да не си погребваме близките. Защо според вас? По-лоши ли сме станали или просто сега го забелязваме или какво е станало? Ами, изглежда по-лоши сме станали. Такива тенденции в миналото и близко минало не е имало. Изглежда хората, не мога да ви кажа по какви причини, изглежда вече до такава степен са отчаяне или аз не знам какви са причините. Но за съжаление съм чул и аз, че имат близки, непотърсени, отказват погребения. Докато говорим за масовото охладняване и парцела на самотата, небето върху нас се отваря и сипва буци лед. Още не знаем, че само след ден България ще е потънала в скръб, кал и вода. Ние продължаваме по пътя на нашата история. Защото, оказва се, има и по-лошо от това да попаднеш на 63-ти парцел с дървен кръст, изпратен само от гробарите. По-лошото от служебното погребение е забраната да бъдеш погребан. Да останеш заклещен по пътя към отвъдното в тясна стая, наречена трупохранилище. Да си в стаята на изоставените, непотърсените, непожеланите. До поискване в моргата. Това не до поискване. Това добре беше казано, само че никой не ги иска. От тях напълно са се отказали.
Даже и всички служби. Близо 200 души, намерили смъртта си в столични болници, на улицата или вкъщи, стоят с години в моргите на Пирогов и съдебна медицина към Александровска болница, защото се оказват дупка в нормативната уредба. Тя е тройна дупка. Едното е МВР, другото е прокуратура, третото е социални дейности. Порочен кръг, или ще го кажете параграф 22, но се влиза в това. Починал без близки, отива в районното управление, прокуратурата дава постановление, праща в общината. Общината, ако е социално слаб, служебно погребение, ако не е социално слаб, никакви ангажименти остава при нас. Никой не се интересува от тези хора, а пък от техните трупове е те. Починал с близки, които отказват погребение, никой не може да каже какво да се направи. Няма санкции към тези близки. Тези хора не са били жертва на престъпление. Никоя служба няма претенции към тях, но не могат да намерят покой, защото имат роднини, а те отказват да ги погребат. Така 200 личности се превръщат в изоставени трупове. Близък. Може ли да го наречеш близък такъв човек? Ето виждате брат за брата си. Демонстрирах ви. Не ме интересува трупа, служебно погребение да се направи. Някои изобщо не идват и не го търсят. Някои идват, взимат съобщението за смърт, изваждат си акт смъртен, но също не идват да го търсят. Има категории, които казват, ние чакаме, ние ще го погребеме, но нямаме пари. Чакаме пари. Откъде ги чакат тия пари? Не ми е ясно. Той работи в Щатите и казва, че е социално слаб и не може да си погребе близкия. Столичен гражданин, знаеме адреса, отказва да погребе майка си. Бездомниците са по-малко. И те по-лесно се погребят. Защото схемата е такава. Защото те нямат близки. Да. Точно така. Представете ли си някой в един малък град, 10-15 хиляди души, да не погребе майка си? И то ще бъде ужас за целия град. Предполагам, че няма да я поздравляват тази жена. Ще я низвергнат някакси. Ако бяха в Гърция, ще я изгонят от града. Но тук не се познаваме. Милиони. Не, полицията не може да се свърже с нея. Оказва се, че да имаш роднини може да е най-големият ти проблем на края на пътя. Починалите без нито един роднина имат право на служебно погребение. Регистрираните като социално слаби получават социално изпращане. За останалите досега се е приемало по дефиниция, че си имат близки и те ще се погрижат. Но не. Някои нищо не казват. Идва, взимат съобщението за смърт, отива си, изчезва и не можем да го намерим. И никой не ни пита какво да го правим този труп. Аз освен да го изнеса навънка и да кажем, никой не го иска, някой ще го поиска ли? Както е в чувала. Обаче те взимат удостоверение за наследници. Имаме такива случаи. Тоест, ако има апартамент, ще го вземат. Да. Да. Не е да се толкова да не го понасят този човек, че да не го вземат апартамента. Това ме вълнува страшно много, защото е показателно за разпад на морала. Даже няма и давност. Добре, да вие не може до безкрайност да ги държите чисто физически. Те се разпадат. Това е тленни. Ние сме тленни. Не сме светци да останат мощите. Сега ще ви заведем някъде, където не искате да попадате никога. Нито при живе, нито след това. Намираме се в съдебна медицина на Александровска. Най-голямата морга в България, официално наричана трупохранилище. Неофициално отиваме пред вратата на ада. Нашия български ад, за да видим най-ярката картина на безпътицата в края на коридора, след който няма нищо. Тук отсреща е така наречената вещерица. Тоест? Вътре е колко трупа има горе-долу? Поне стотина. Поне стотина. Тази камера, която се намира срещу нас, която виждате вратата в момента, е построена върху 10-15 квадрата. А вътре в момента има около 100 трупа, които чакат служебни погребения.
ужас. Това е като килер. Това е килер за трупове. Да. Но няма други възможности. А що викате вещерица му? Защото, казах ви, ад на Данте доста може да завиди. И самия Данте. Това е като чистилище. Точно така е. Това е като във всяка война. Горе-долу аз така го оприличавам. Вие не можете да си представите какво значат 187 трупа подредени един до друг. Сега в момента ги виждате подредени един върху друг. Но ако ги изкарат и ги подредят един до друг, това е половин гробище. Това са 200 трупа. Те са с метални планки, понеже ако са само картонени, гният или мишките ги изяждат. Тук са хората с живи роднини, които не искат или не могат да ги погребат. Това е стаята на отхвърлянето. Масовия гроб на тези, които нормативната уредба нарича дупка в закона. Тези тела са заседнали в вещерицата, докато МВР, прокуратурата, социалните, общината и гробищата решат какво да ги правят. Някъде там е и човек, останал непогребан от 2004 година. Готова ли си? Ай, затваряй. Когато има служебни погребения, нашите препаратори изваждат всичко от камерата, докато стигнат до дадения труп, който ще подлежи на служебно погребение. Как ги вадите? С ръце, двамата има човека, дърпаме всичко навън и после пак всичко вътре. Ама тия хора... 50 трупа навънка, взимаме си който ни трябва, един, два, колко ни трябва и после пак 50 трупа вътре. Сигурни ли сте, че взимате който ви трябва? Абсолютно. Тоест, по някой път се налага стари трупове, за да се стигне до тях, да се извадят всички горе-долу по-пресни. Тоест, тези момчета вършат някаква неимоверна работа, която ад на Данте така би завидял. И до кога може тая стая да се пълни? Тя повече не може да се пълни. Някой пука ли му за това? Не. Тя е на предела. Тя е изчерпана. Затова сме започнали втора камера. Влизаме във втора камера. Ето, вижте, труповете се съхраняват по съответния начин в чували с номерацията. Тази камера също е вече на своя предел. Тук най-много още 5-6 трупа да могат да бъдат събрани. Общо погледнато, ние сме пред екологична катастрофа. Ако не се предприемат спешни мерки за уреждане на служебните погребения, в София ще стане доста лошо. Колко години се трупат тия хора тук? Аз ви казах, най-старите от 2004 година. 10 години. 10 години. Килера обикновено какво слагат хората в него? Някои потребни и непотребни неща. Явно тези хора са непотребни на никого. Това не е според мен нормално съхранение на мъртви тела, които трябва да се дадат. Вие какво искате? Да имат единични клетки, както е в Щатите? И да, предложете го в Народното събрание да се изградат такива. И ние искаме така да бъде. Но това са условията. И това са най-добрите камери в България. Но тук е чистилище, да. Вие смятате ли, че сме станали по-лоши? Много по-лоши от това, което бяхме. И вместо да дадат по 100 лева, за да си отидат тия хора, вие колко плащате, за да ги съхранявате? Горе-долу по 15 лева на ден. На денонощие излиза. За миналата година справката сочи, че около 40 хиляди сме платили за ток. Тези агрегати, като работят нон-стоп, знаете ли какви пари са това? Тук е на наводнение. Не наводнение. Достатъчно е да гръмнат агрегатите. Вие представите ли си едно масово бедствие и ние да можем да съхраниме тези трупове, защото никой не знае какво ще стане. Тоест, една самолетна катастрофа с 150 загинали. Или един атентат. Къде ще ги сложим? Ние какво ще изнесеме тези, които чакат служебно погребение, за да сложиме евентуално други. Трябва спешна намеса на всички тези институции,
преди да е замирисало, защото сега през зимата е по-лесно. Някои могат да седат отвън, т.е. в предверието. Когато се отварят всички прозорци, температурата се изравнява с тази от външната среда. Но лятото това няма да стане. Действащият закон не отговаря на нивото на безчувствието ни и трябва да бъде попълнен. Как да мисли законодателя за нещо, което не е закон държавен? Това е човешки закон. Това е Божий закон. Да откажеш да погребеш близките си, това от древността до наши дни е приемано за престъпници, за врагове. На времето даже хората са погребвали враговете си. Но при нас 200 трупа остават в центъра на София. В центъра на София. Не трябва да допускаме такива случаи. И за това, когато някой каже, ме то съда не си е... Тук не е въпрос, никой не може да му мине през ума на един юрист, че трябва да поставя въпроса какво ще се прави, когато близките не щат да си погребат починали. На Рилокос идваше да ни проверява. Ако бяхме спазили всичко, те казаха, това трябва да се затвори. Да, обаче същия ден постъпиха нови 12 трупа. Как да го затвориш? Къде да ги сложа тези 12 трупа? Да ги изкарам на двора на Александровска болница? Няма да стане. Но вие реално нямате къде да приемате. В смисъл... Няма къде да. Вие много отдавна е трябвало да кажете, ние приключихме. Аз отдавна съм го казал. Да, ма вие като ги приемате и като ги слагате един върху друг, не създавате усещане, че няма място. Вие ги приемате. Не, ние напишеме писма нон-стоп. Аз ви казах, аз няма да ходя с всеки труп да се разправя. Сега ще изляза аз виновен за това, че труповете са един върху друг. И че тези служби не си вършат работата. Ето в крайна сметка така ще излезе, защото при вас са един върху друг, а не при тях. Да, при тях е чистичко. На бюрата, а при нас е мъсотията. Тази биологична бомба е опасна за всичките тези, които са в тази болница. За всичките тези, които са наоколо тази болница. И наистина проблема е за живите. Там е най-сериозният проблем, който трябва да се решава. И ние трябва да мислим за тях. Не е проблем сега да кажем, ще получат Рилокос. Нещо. Ще ги погребат тези тук. А по-нататък и всеки гледа, както виждате, да измести проблематиката в двора на другия. Тоест, изхвърляме си буклука от единия двор в другия двор. След това в третия двор и накрая буклука остава. Ама това са хора, пък от друга страна. Колкото и да ти е все тая, в крайна сметка никой нормален човек не би, аз така си мисля, не би искал близкия му да бъде в това масово хранилище. Както виждаш, хората се съгласяват и казват, че отказва да погребе близкия си. Ти ми казваш никой нормален човек. Е, добре. Тези, които са написали и са положили подпис, че се отказват от погребение. Не знаят ли как едно такова отказване до какво води? Не знаят ли? Държавата да се оправя с този труп. Нас не ни интересува и си гледайте работата. Точно това означава. Това е лицето на България. Това е част от лицето. В това хранилище е част от изродената България. Да, разбира се, това е така. За какво говоря? Защото както хората си фърлят боклука през балкона и смятат, че това е така трябва, дали така вече си изфърлят и близките. Да. Най-фрапантният случай. Най-фрапантният. Викат ни на оглед на местопроизшествие, труп в кофа за боклук. Вече убийство, не знам какво, голяма работа, разследване. Нещата са толкова прозаични. Жената е починала в апартамент. Човека нямал пари за да я погребе. И изкарва на балкона. И тя там виси около 3-4 месеца. Докато стане на мумия. И след това, за да не урежда погребение, директно изхвърля в кофата за боклук, големите контейнери. За неправомерно съхранение на труп. Затова ли ще го съдят?
За поругаване? Няма ли поругаване в... На какво? На честта? На трупа? Те не искат да ги погребват. Вие ще ми говорите за... Разберем ги, че те наистина нямат пари. Те са в една безизходица. То нямат пари за тях самите, за живите, за тези, които са останали. И според мен държавата трябва да се погрижи за тези случаи. Те са много по-малко, отколкото ако трябва да се погрижи за живите. Казах ви какво е решението. Първо, комисия, която наистина в разстояние на няколко месеца да работи заедно. Не един да пише едно, друг да пише друго. И която наистина да стане нормативна уредба. Трябва да ви кажа, че ние на 16 април сме пратили писмо до общината. Изключително добро впечатление ме направи, когато разбрах, че със заповед на кмета на 22 април е назначена комисия, която да обсъди този въпрос. Какво ще правим съвещание, за да знаем, за да разберат те, че трябва да си вършат работа. Значи, правили се едно съвещание, нищо не се решава. Това, нали, ти е ясно. Човек трябва да вярва в доброто. Дори и съдебен лекар да е той, пак трябва да вярва в доброто. Нека ХЕИ и другите органи, които отговарят за тези неща, да издадат разпоредба и ние ще изпълним. Заради безопасността на работещите в Пирогов и на населението, нека да издадат здравните инспектори разпорежда. Ние веднага на часа, в момента в който то ни бъде връчено, ще извършим необходимите погребални дейности. Да, всеки така иска да му нареждат. Ама той да прояви някаква самоинициатива. Факт е, че вече готвим едни наредби, промени по-скоро в нашата наредба, които ще ни развържат до някъде ръцете. А вие кога мислите, че вашата наредба ще бъде готова, в която предполагам, че ще заложили някакви срокове, някакви изисквания към близките нещо? Не мога да отговоря на този въпрос. И така, институциите ще се въртят в кръг около нормативната дупка, докато те не излязат от стаята. Докато не усетим миризмата на смърт. Докато не стане така, че да не можем да го подминем. Мислете за вещерицата, господа чиновници. За разложението, което не може да бъде скрито. И за решенията, които не може да бъдат отлагани. Защото сме тленни. Вие някой път така, какво си викате? Викам си да не ме стига тази работа, какво да ви кажа. Страх, не страх, всички идваме тук. Има ли някой да избегал от тук? Дали от тук, дали от Бакърна, дали от Централни, или от Малашевци, дали от провинцията. Страх, като си дойде писмото. Човека е човек и си остава такъв и след смъртта си, ако е успял нещо да остави от себе си. Заслужава да бъде погребан в тази земя, от която по-християнски сме излезли всичките.